Уважаеми госпожи и господа, след встъпителните думи на професор доктор Владимир Гончев, председател на съвета на директорите на УМБАЛ Бургас, мисля, че е време да дадем думата на инициатора на българската коледа, президента на Република България, генерал Румен Радев. Уважаеми професор Гончев, уважаеми господин областен управител, уважаеми господин Николов, кмет на община Бургас, уважаеми представители на академичните среди, скъпи лекари и медицински специалисти, родители и деца, дами и господа. Днес сме се събрали, за да споделим постигнатото през отминаващата си 2023 година и да дадем началото на ново издание на една благородна кауза, която вече се утвърди като една 20-годишна традиция, а именно благотворителната инициатива Българската коледа. Не случайно избрах да го направим именно тук, в болница с повече от 100-годишна история и едно от водещите звена в системата на българското здравеопазване. Болница, която се гордее със своите водещи специалисти, отдадени на най-хуманната професия. Считам, че именно тук нашият призив ще бъде силен и истински. Защото българската коледа не е просто дарителска кампания. Тя е нещо много повече. Тя ни дава вярата, че живеем в цивилизовано общество, което се крепи на хуманни ценности. Тя обединява различни слоеве в нашето общество. Тя е ценна инвестиция в най-важният капитал – здравето на нашите деца и тя е израз на нашата надежда за бъдещето ни като държава и общество, защото успява да обедини хора с различна професия, образование и социален статус около една обществено значима кауза. И тази година за тази благородна кауза застанаха хиляди добродетелни българи с големи сърца. Дарителите, учредители, медии, разпространители на идеята. Но за да бъде една дарителска кампания успешна, най-важното е да има доверие в нея. А доверието зависи от хората в край на дарителския акт. Тези, които оползотворяват събраните финансови средства. А тези хора в край на този акт са именно вие, лекарите и медицинските специалисти. Затова искам от името на съучредителите, президентската институция, Българската национална телевизия, Нова телевизия, експертният съвет и пациентските организации да изразя нашата дълбока благодарност към вас, лекарите, за спасените детски животи и за грижата за нашите деца, за оптималното разпределение и най-вече изразходване на средствата и повишаването на доверието в тази инициатива. Благодарение на българската коледа все повече лекари получават възможността да използват съвременна високотехнологична апаратура и да прилагат най-нови, иновативни методи за лечение и диагностика. С подкрепата на цялото ни общество, тази година българската коледа разполага с рекорден бюджет от 3,5 млн. лв. 586 деца получиха ценна помощ за диагностика и лечение, скъпоструващи медикаменти и последваща рехабилитация. 26 лечебни заведения в цялата страна получиха съвременна високотехнологична апаратура. Но българската коледа, нека е ясно, не изземва и не ограничава отговорността на държавата. Но с течение на годините тя се превърна в един морален еталон и коректив на институциите. Защото ясно доказа, че може да се постига много повече с много по-малко средства. Въпрос на ангажираност, професионализъм и отговорност към нашето общество. И тук е мястото
да изразя своята дълбока благодарност към ръководството на болницата и на община Бургас за вашата прекрасна инициатива за изграждане на детска болница, за чудесния екип, който сформирахте заедно, за изключително иновативният съвременен проект, за, мога да кажа, научно-изследователската дейност, как се изгражда една такава болница с перспектива във времето, за международните партньорства, които изградихте, и аз очаквам държавата наистина да подкрепи тази благородна инициатива. Защото аз съм убеден, че всъщност първата детска болница в България ще бъде изградена именно тук, в Бургас. Познавайки размаха и на ръководството на болницата, и на община Бургас. Затова днес откриваме 21-то издание на благотворителната инициатива Българската коледа с надеждата да видим отново върнати детски усмивки и надеждата в хиляди български семейства. Тази година това издание под наслов да дарим надежда на дете в беда и е с насоченост към детската хирургия. Пожелавам успех на благородното начинание и искам още веднъж да се обърна към вас, лекари и медицински специалисти. Бъдете здрави, успешни и все така отдадени на нашата благородна професия. На добър час!